Здравейте, дами и господа, аз съм капитан Биджи и днеска ще ви покажа на моя World как съм се развил. Ето, тук пшеница има, трепах малко зомбита, ходех малко да копая. Това тук ми е автоматичната ферма за дини и тикви, но все още не съм намерил и мисля, че това доста ще ме затрудни, понеже много няма. Та, добре, братвичка, нямам, ще си направя една, ако не се лъжа, там имам айрон. Не, там е дърт. Добре, ето го айрона. 1, 2, 3, така. Ето, взимам се малко айронче, да си направя една брадва, да отида да почна да сека дърво. Готово. Взехме брадвичка и все още нямам врата. Думайте дърво, сигурно имам в честоите. Още не съм направил. Аз знам, излагам се. Вече кой? Втори епизод ли, да знам кой е. Врата да нямам. Така. Сега той дърво направо, тук не съм моли да го отсечем, ма то е бреза. Аз нещо на брезите не им са кефя. Тъй. В един от клиповете казах, че леко ще лагва. Това ще е някъде до 5 клипа. Ето. Само да видя на какво играя. Цял екран. Оли, какой ты. Омага. Заби. Заби. Шит. Оу. Хай ще го махна това, ами господа, че бяхте като дръжнями такова. Ето сега трябва да се оправи. Ей, толкова ниски фреймове. Заради ето и неща в епизодите да си каза да не ви лагва вече. Не знам защо лагва, може би дет съм в такъв байом и аз много не исках да съм в такъв, ама съдбата. Наложи се просто. Нямах какво да правя. Тъй, колко дърво имаме, ай ще направим на врата. Айде, врата. Чак втори епизод врата. О мага. Айде да отиваме да я слагаме. Така, сега да направя слабчета. Да. Така. Колко са? Добре, 36 слабчета, но първо да легна да спа. Добре, готово. И най-скоро време ще направя един сървър. И там с Мирко може да направим на PvP арена. Не знам. Оп, паднах. Такива фейлчета най-много ги мразя. Надявам се да ви забавлявам. Абонирайте се. Гледайте клиповете. Какво да се прави, бе, дами и господа? О, боже. Мисля, че имам някъде още дърво, ако нямам... кажете го е.
И между другото, може да снимам с бандикам. О, ето има мъжки дърво. Ма то не е такова, каквото ми трябва. Ай, това ще го самоля да цъфне по-бързо. Та казах, някои клипове може с бандикам да ги снимам. Пробвах, не ми лагва чак толкова много, колкото преди. Преди доста ми лагваше. И сега нека да оберем реколтата там отдолу. Да направим малко хляб. А картофите ще ги изпика. Я. Шегувам се. Картофите ще ги изпика. Да. Морковчетата. Тях. Кой да ги правя тях? Чудеса направо. За какво са ги добавили морковите? Наистина се чудя защо са добавени тези моркови. Все не мога да си обясня. Така. Моркови ко се ползват само да ядете. Картофите и те също, ама... може би са ги добавили, защото трудно се намират. Ето това... Примерно колко зомбите изтрепах и... Мисля, че на 20 или 30 зомби това... ми падна морков. И затова са ми толкова малко морковите. Убих колко някъде към 20 зомбита. От едното падна едно морковче и от няколко колко бяха, ако не се лъжа, май още две морковчета паднаха от едни зомбита. И тук сега ще отида да ги засея. Ето и в малка редичка за морковчетата. Най-скоро време трябва да ходя да бия скелети, но за тази работа аз нямам броня. Няма подходяща броня за отида да бия скелети. Нека поне бронята ми да стане Diamond, за което ще е нужно това доста копаене. И просто не се виждам как ще копая 24 диаманта, как ще ги намеря. Не знам. Няма да читвам. Това е тъпо. Хубаво, преди малко го сложих и сега цъфна. Сейдовете. Такива работи за съдение. Къде да ги слагам? Някой празен чест. Добре. Празен чест виждам, че няма. Затова ще има да преработя това дърво. Да, доста дърво се получи. Сега ще направя един чест. Той чест ще ми е за складиране на такива работи. Като реколтата и колко картофчета имам, добре, доста са. Той чест къде ще е, къде е? Тук. Реколтата ще я събираме тука. Да. Ето още сейдове имам. И както забелязахте, имам доста айрон. Ще взема да си направя броня. Оп, ето. И да обясня. Може да не отваряте инвентара да правите така. Просто можете да натиснете десен бутон на нея. Предполагам, че някой от вас това го знае. И да, клиповете ще стават малко по-дълги вече, защото освободих си памет в папката D. И
ето ме в Full Diamond броня. Изглеждам като легофрен. Но както и да е, ще взема да се направя и 3 меча. 3 меча. Оп, готово. И ще отида да бия малко крави. Както видяхте, тук наоколо има доста. И вчера играхме с Мирко на Skyblock. И си хъбихме дърта. И там на платформичката от дърт ни се спална една кравичка. И ендърмена ни я бутна. И да знае ендърмена, че сме му сърдити. Оп, ето община. Визуализирах, ето вижте, я даже се обърна, ама той обръща, няма да я помогне. Къде отиваш, малбавица? Така. Ето, убихме я с... да, то спринтенето правиш по-такъв по-силен удар. Сега, ако не се лъжа, май с един удар може да трепим като спринтим. Но за работата аз спринтих. Люп. И който гледа българ отдолу да напише. Уи, който и там е. Ого. Няма да ходя, защото ще намеря хубави работи и ще се изгубя. Пак аз влязал да купая, се забравям някъде по 2 часа. И зато ще имам отделни епизоди